Разговаряме с Пепи Иванов, един от най-готените любители, пример за фейрплей и отдаден на тениса в всякакъв аспект. Пепи, ти си шампион на сезона, това е много сериозно постижение. Не съм много сигурен, мина ли 1000 точки, имаш ли идея? Нямам. Нямаш. Това ще не знам колко са. Сега се отвояват. Може и да съм ги минал. Ако минеш 1000 точки, ти ще си първият участник, който е минавал 1000 точки. Не, значи няма да ги минеш, но беше много близко да минеш психологическата граница от 1000 точки. Но все пак ти стана шампион, можеш и да Любо Маринов да те изпревари. Кажи си цялостното мнение за този сезон на Диана. 25 турнира се изиграха, 6-7 месеца беше сезон. Мнението за турнира, че по принцип от сезон на сезон, зима, лято, всички дигат ниво и всеки в даден етап от турнирите, примерно играят 3-4 силни турнира и в следващия сезон това автоматически, който е редовно, се отразява на играта, т.е. нивото се качва постоянно. Как ти се струва така шампиона? Изненадан ли си? Виждаш, че дефанзивният тенис турпилира офанзивния, така да се каже. Не съм изненадан, но принципно мнението ми за Мастърса като цяло е, че това не е, реално не е истинския формат на Мастърса. Формата на Мастърса се играе в един ден 6 мача с най-силните играчи. Това първо. Второ, Радо не можа да играе реално, защото той беше един от претендентите за Мастърса. Тоест, той не можа да играе поради разкъсването. Добре, смяташ, че Радо може би ще спечели иначе ли? Не съм казал такова нещо. Казвам, че формата е различен и че по принцип Радо е най-млад състезател с най-така постоянна и агресивна игра и примерно ако се играе до 6 сета, да речеме, не се знае кой е. Тоест всичко зависи кой в каква форма е, кой е в какво физическо състояние. Окей, добре. Кажи Едис Батран, според теб ще бъде ли този фактор, който е в момента зимата? Смисъл, как виждаш неговото ниво? Ние ще го стигнем ли? Той ще доминира ли? Защото определено последно време доминира. Побеждава хора, които не беше побеждавал. Ето, бие 2 пъти подлед Любо Маринов и то сравнително лесно втория път. И очевидно, че играта му е по-добра. Проблема на любителския тенис е, че никой не може всеки има примерно работа, ангажименти, никой не може да запази постоянно ниво на игра. И примерно има възход и падение, това където казах в началото. Любов в даден момент реши, че се става маратонец и примерно 3 или 4 седмици отсъстваше. Според мен принципно той е реалният победител тъй като той тази година има 6 турнира. Това няма общо. Сега 6 турнира, 6 турнира. Имаме няколко човека по 5, по 4. Съгласен съм, но мисълта ми е, че примерно коментираме победата му на Един на Любо и че Любо реално нивото му падна, защото ходи на някакъв маратон 42 км, което също е много зверско и на практика играта му така падна му нивото последния месец. Значи смяташ, че Любо това го е върнало назад? Определено. Иначе той ще да победи днес Едис, така ли? Принципно... той загуби 2 на 6. В повече случаи го биеше, да. Ама не смяташ, че Едис е дигнал нивото, може би? Дигнал естествено, той си е все пак, да не забравим, че той е шампион от зимния сезон. Зимния сезон беше шампион. Така е, да. Така че игра много константно. Принципно той също имаше спад в средата на сезона, но в даден момент някой така... Добре, и последно само кажи, ти какъв ти е плана за зимата? Нещо в ударите ще оправяш ли или фитнес ли? Какъв ти е? Приемам предложение по Фейсбук, някой така може да посъветва какво направя, защото нямам идеи вече. Вече ходиш на йога. Ходя на йога, почваш лека атлетика. И лека атлетика, ама леката атлетика на практика не можа да ми донесе тази агресия в играта, която ми се иска. Няма и как да ти донесе, това е лека атлетика. Това пациент съм му обещал зимата просто да си ходи рано в градчето. Да го за напролет да стане. Ето, хвърлиха ти ръкавицата. Приеме, тая е най-сладка. Просто това, ако не те мотивира, не е лека атлетика, ми вдигане на тежести да почнеш, това е положение. Няма нужда от мотивацията, това е просто... Така мед за... Ще го бориме, нали? Ще го бориме, Едис Батран. Какво да бориме? Мога да бориш някой силен, пък той е такова. Категория. Добре, Пепи, благодаря за интервюто.